Един от основните проблеми и причини, заради които ние се насочихме именно към роботизираното доене, е липсата на квалифицирана работна ръка. Фермата се намира на територията на село Леново, община Асеновград и е с капацитет от около 250 дойни крави, като ние имаме около 240. Казвам се Десислав Марков и съм ветеринарен лекар. Завършил съм Тракийския университет град Стара Загора през 2020 година. След като успяхме да роботизираме част от работния процес във фермата, благодарение на Лели Астронавт, успяхме да намалим работния състав на фермата от 10 на 6 човека. Не избрахме роботизираното доене, защото то дава страшно много предимства пред обикновеното ръчно доене, така наречено с доилна зала. Моите наблюдения за вече около 8 месеца работа и използване на Лели Астронавт са, смея да кажа, доста добри и от гледна точка на бизнеса и от гледна точка на здравния статус на животните. Животните вече се чувстват доста по-социални са, доста по-добре се чувстват. Никой не ги притеснява по никакъв начин, абсолютно техен избор е дали ще се хранят, дали ще лежат, дали ще се доят. Нужни са може би около месец, за да придобият животните някаква нормална, основна рутина, за да сами да влизат в работа и да бъдат издоявани нормално. След това, всеки един ден след този месец е само и единствено в полза на животите и показателите се подобряват ежедневно след това. Понеже всеки ден имаме ново отелени животни, прасно отелени и тепърва на тях много по-лесно им се изгражда навика да влизат сами в работа и да бъдат издоявани. Роботизираното доение дава изключително страшно много информация и конкретна, и то навременна, за здравословния статус на животните, за активността, също здравословния статус дори за отделните четвъртини на вимето. Отначало животното влиза само по свое желание в робота. Роботът дава определена порция фураж, почиства вимето на кравата своевременно с специални четки и дезинфекционен разтвор. Залага доилния апарат с абсолютно еднакво и зададено от мен ниво на вакуум. Нямам никакви притеснения, че може да бъде допуснато въобще някакво количество инхибирано мляко в общото мляко. Защото роботът е страшно прецизен и има доста добри чувствителни сензори на това колко е замърсено, дали въобще е замърсено даденото мляко, дали е прекалено висока проводимостта на дадена четвъртина по-отделно, дали има по някакъв начин е навлезло замърсяване в това мляко и своевременно отстранява това мляко автоматично и то по никаква причина не влиза в общото мляко, докато робота не го одобри. Лели предлагат доста добро мобилно приложение, дава страшно много информация, която е необходима абсолютно във всяка една точка на фермата и мога по всяко едно време, в реално време да проверя данните за всяко едно животно. Съответно, дали е точният момент за осеменяване, какво количество мляко е дала на последното издояване, всяка една четвъртина, каква е проводимостта на всяка една четвъртина и така нататък. И на последно място искам много да благодаря на екипа на Лели България, които по всяко едно време на денонощие се отзовават бързо, доста са мобилни и това помага страшно много на нас, за да нямаме проблеми. Ако вие сте фермер или мой колега и се препознахте в нашата ситуация, не се страхувайте да изберете Лели България, не се страхувайте да направите тази крачка. В началото е малко по-трудно, след това всичко се отплаща.